Zi o vot. Е на траки. Не, не мора, мере емберек мене. Браво, давай, ето. Сегодня по такан стреля, но тази не ли стреля? Да. Не другата. Само, че Макс трябва да сложи стрелата. И трябва да сложи тук. Трябва да сложи вътре, мама, стрелата, виж. Чакай да покажа. Че така трябва да е. Е така. Не е тук така вънка, то може би така по-добре. Трябва така вътре да влезе. Е така вътре. Виж на диагонал. Не, аз не искам на диагонал. Така ми е по-добре. Давай, стреляй. Да, нататък стреля към мрежата. Макси. Хайде. Робин Худ. Не трябва да се опънеш ръцете напред малко. А?